Здравейте, приятели! В това видео ще ви запозная с една порода зайци, която се нарича белгийски великан или още фландер. Великан, защото зайците стават наистина големи. Пред нас е зайче, което е на почти 3 месеца, без една седмица 3 месеца, но то би трябвало да стане около 12-15 кг. За такива килограми говорим, докато зайците от обикновените породи или така наречените безпородни зайци, това са зайци просто смески от различни породи, те стават до 2-3 кг. А нашия белгийски великан би трябвало да стане около 12-15 кг, в някои случаи до 25 кг стават и тогава става въобще като голямо агне. Ето можете видите, това е мъжки екземпляр. Обърнете внимание на ушите. Чистопородните животни винаги са с големи уши. Винаги имат тази специфична форма на ушите. Те са красиви и са много темпераментни. Този зайк постоянно тук скача в зайчарника, постоянно се нещо търси, постоянно се нещо му е интересно. Ще видите, той в момента се храни, затова е прибрал ушите назад, иначе ги държи разположени, ето така нагоре, и можете да обърнете внимание какви големи всъщност са му ушите на великана. Ето, виждате, какви са големи. Храням го с обикновени такива смески за зайци и от време на време му давам овес, люцерна. Каквото храна другите зайци, това храна и него. Поилката има вода. Сега ще ви покажа неговата съпруга, която е още малка. Те са малки още, бъдеща съпруга. Ето. Когато тези зайчета достигнат 8-месечна възраст, вече могат да се размножават. Тя също е много игрива, както виждате. И палава. Така че ще изчакаме станат до 8 месеца, когато ще ги размножим и ще получим поколение от тези абсолютно чистопородни, чистокръвни животни. Купени са от специален зайцевъд, така че ще очакваме големи успехи от тях в потомството. Ето пак ще ви покажа. Виждате ли каква е разликата между мъжкия и женския? Те са на една и съща възраст, обаче разликата е голяма. Ето женската, ето мъжкия. Ето тук да ви го снимам, да го видите отпред как е. Виждате ли какво животно? Ушите си заслужават да се видят, нали? Това е чистокръвен белгийски великан. Купен от човек, който се занимава с такива великани само. Баща му е от Англия, майка му от Гърция, или беше наобратно, майка му от Гърция, баща му от Англия. Ето идва тук да ви каже здрасти с едното око. А тази е готова да скочи тук. Но ние няма да й даваме да скача. Добре, зайче каза и чао-чао. Вие се подписвайте на канала, поставите лайкове и когато порасне 12 кг, пак ще го снимам и вие ще го видите. Чао!